Благодаря Ви, господин Председател. Уважаеми дами и господа, представителите на Министерството на финансите ясно изразиха своето становище в Комисията и то беше против поради факта, че не е прецизно разписана в Закона нормативната уредба по начин, по който позволява да стане ясно какво точно се прилага, защо се прилага и от кога да се прилага, липсват ключови определения. Наистина, по принцип, представителите на парламентарните групи подчертахме, че е важно това да се случи, но това ще стане тогава, когато прецизно е разписано за закона по нормалния нормативен ред. Така че до тогава няма как да подкрепим иначе това предложение, което рано или късно ще се случи, трябва да се случи, но първо трябва да бъде разписано по реда, който е приет, да отговаря на закона за нормативните актове и да е ясно какво точно се стремим да постигнем, за да не направим обратното на това, което цели закона, всъщност да създадем объркване в системата, която все още не е готова изцяло да преминем към електронни ваучери. Така че по отношение на закона, който е внесен от Божидар Божанов и група народни представители, ние ще се въздържим като парламентарна група от подкрепата на този закон поради посочените причини, като споделяме и позицията на Министерството на финансите. Използвам възможността, че съм на трибуната, да поздравя служителите на Националната агенция по приходите с техния професионален празник, да бъдат живи и здрави и да си вършат работа съгласно нормите на закона и да се надяваме, че ще получим и подобрена събираемост на приходите. Благодаря. Благодарим, господин Чобанов. Реплики към Петър Чобанов има. Първа реплика Божидар Божанов. Господин Чобанов, аз и при изложението на вносител отбелязах, че тези бележки, които имат Министерство на финансите, ги приемаме и ще бъдат отразени. Днеска обаче гласуваме законопроекта по принцип. Аз не мисля, че принципно имаме някакво несъгласие по тази тема. Дали трябва да бъде добавена дефиниция между четенията или да уредим някакъв срок за влизане. Между другото, ние не сме предвидели срок, защото даваме тази гъвкавост на Министерство на финансите да определя всяка година, както прави в момента, колко ваучери са хартиени и колко да са електронни. Ако Министерство на финансите смята, че тази гъвкавост не им трябва и трябва ние да